Практиката ще бъде на този автобус. Всички деца, които ме слушаха преди малко или не, могат да се качат в автобуса, защото съм им обещал по време на състоянието да бъдат вътре. Айде юнаците с учителките, там вътре на втория етаж, вие си знаете. И тихо, за да не лелей, ето е мерак. Така, обещали сме на децата да се возят по време на състезанието. Дами и господа, за втора поредна година Автогара Сердика с любезното съдействие на управителя ни предоставят паркинг при реални условия. Много ви моля да знаем, че това е Автогара, това са пътници, това са автобуси, които тръгват за Долна баня, Копривщица, Испания, навсякъде по света. Условията за реална Автогара създават предпоставка номер едно за вас. Внимание. Малко повече внимание. Автобуса, виждате ли го, където е паркиран? Те са горе децата, вие вече реално возите и пътници. Намирате се на реална Автогара, автобусът оттам тръгва на заден ход и идва тук. Оттам с една малка осморка на заден ход влиза тук. Тук не трябва да влиза, цялата Автогара е оградена с едни червени черти. Горе-долу си направете сметка, не трябва да минава червената черта, защото наказанието е минус 2 точки. Тази червена черта, там червена черта и там червена черта. Навсякъде има тия червени черти. Господин Катев, Бранислава, всички тези ще следят вие да не минавате червените черти. След като автобусът на заден е даден тук, тръгва на преден, излиза и влиза ето в тези 6 конуса начело с муцуната напред. Карате с малко ще мръдне микробуса много. Влиза на конусите и трябва да спре преди червената линия. Цялата Автогара е оградена с червени линии. Червената линия, оттам пак назад, пак тук. На заден не трябва да превиши червената линия и отива пак. 1, 2, 3, 4 маневри. Оценява се конус и бутане, червена линия и време. Времето е най-точно, защото с хронометър. Другите са малко субективни, но извинявайте, всички ще видят, ако не дай се Боже, бутнете така наречения конус. Каква е целта? Целта е маневри на гарата. Гарата е реална. Маневри като в гараж. Значи първо имаме влизане като в гара, второ имаме влизане като в гараж на заден ход и после имаме влизане напред в гара, когато сутрин няма место за автобусите, част от автобусите влизат точно така направо и просто има дни като съботата, които са отвратителни тук. Много автобуси, много пътници. Сега нарочно хващаме това обедно време, така правиме горе-долу, така сме се свали с Автогарата, където е малко по-кратко и както виждате няма хора.